някой да не го изгони. Дом Гарсия. Да? Да се разподе. Да. Но аз бях категоричен. Или той, или Или? те избраха. Да. Толкова намират в него. Жени, лъскави, зелени, блестящи. Просто нощни вид. Нощни вид? Не разбира. Ти си почти двойна пола. Имаш прекрасна столка, древен и доколкото си басук. Ако как ги интересува, да гледат само нощни вид. Нали ти казах? Лъскави очи, блестящи коле и оп, крака. Как ми съм се? Вижди, кой си? Педро, добре ли си? Да, знам как ще решим. Нужда да е. Ще види той. Не той, а те. Той. Значи, Дом Гарсия идва винаги през нощта. И ще види какво стоиш. Яла? Още. Ей! Опасно си полигам, слънцето няма да изгрее. Оти ключа. Ще изгрее. Дом Гарсия ще се тръгне за мен. О, да. Колко да се случи, дръж си чопката в това. Утре всичко ще бъде наред. Хосе през целия ден обмисляше чудо. Педро, знае какво го е. Той казва да се полигам, защото може би наистина не бива да се полигам. И утре сутрин абсолютно се ще бъде наред. Ами ако изобщо не мога да се случи, ама нищо не разбирам. Нищо.